Добро утро на всички приятели. Ето, вече сме довършили поредният си кладенец в село Черник. Тук излезна много хубава вода, много добър воден стълб се получи и хората останаха много доволни, както всички останали. Ето вдичката, още късно завършихме този кладенец и до сутринта дойдохме, чакаме още малко чакъл да досипем и отиваме на следващия. Здравейте! И ето, че отново сме на следващия кладенец в село Черник. Продължаваме в селото да копаем. Има още хора, които искат и имат желание да си направят кладенец. Кладенците се получават много добре в тази област. Някой, ако има интерес, може да се свържи с нас на 089 200 31 66. Благодаря ви и ви желаем лек ден!